Целита. Кой мама е красавица? Ох, Марканчо. Кой мама Марканка? Марканка ли е котарацата? Ой, боже. Ох, не мама сладкото момиченце. Ох. Кой мама дава пупичката? Кой мама дава пупка? Кой мама дава пупката? Не. Кой мама играе? Играе ли мама? Е тази специално малката, това е тази от Майя. Тя постоянно си е тук вътре. Аз си влизам по туалетната, тя си да сме, чакаме до туалетната. Я виж от тебе как си седя. Виж я. Тя се беше посадила на моя стол, има много колешка. Виж и седи и си се движи. Мама, да си